аз много благодаря за поканата, която правите да ви посетя в рамките на фестивала и във втория ден на Великден. Мисля, че тази прекрасна емоция на децата, които и се радват, и тъгуват, че са загубили, но спортсменски, както вие казахте, да има уважение към противника, е много сериозен урок, който малките да научат. Отвъд това мога да кажа, че проблемите не само на вашия район, но и на западните покрайнини не трябва да са в нашия фокус само в рамките на празници или на фестивал. Проблемите на хората тук трябва да са в нашия фокус. Говоря като хора, които в момента имат задължението и отговорността да вземат решения. Трябва да са в всекидневната ни работа. Така че това, което видяхме в село Извор, е част от нашето минало и аз няма да кажа сериозни гръмки обещания, но да видим какво може да се направи за съхраняване на паметта и на историческото наследство, което е много сериозно и впечатляващо. Не е въпрос да стане туристическа дестинация, въпросът е да бъде съхранено по един автентичен начин, така че освен да си пожелаем да сме здрави, да си пожелаем да има още такива красиви поводи и децата да се събират от различни краища, не само на Сърбия и България, но и други държави, в които има български общности. И да помним, за да можем да гледаме напред. Благодаря ви. И всичко искам да изразя своето удовлетворение от това, че имах възможността да участвам в посещението на председателя на Българския парламент в Босилеград за отбелязване на едно събитие с дългогодишна история. Радвам се, че в рамките на днешното издание на Великденския фестивал разбрах, че броят на участниците в него се увеличава, което е хубаво. Това е едно събитие, което дава възможност не само за съхраняване на нашите български традиции, но също така дава възможност за сприятеляване и обединяване на наши деца, които по една или друга причина живеят в днешно време извън територията на България. Радвам се, че имах възможността отново да бъда гост на господин Николов, заедно с госпожа Киселова, да посетя отново Българския културно-информационен център в Босилеград.